Добър вечер, брати и сестри. Радвам се, че отново сме заедно. Ние пътешествахме известно време. Нямаше ни за няколко седмици. Бяхме две седмици във Варна, после бяхме край Търново. Но Бог е добър, беше с нас през цялото време. И имахме пълноценно време навсякъде, където бяхме. Тази вечер Бог ми е вложил да говоря за молитвата. И съм кръстил разсъжденията различен молитвен живот. Ще изкажа твърдението, че молитвеният ни живот се влияе по някакъв начин от това, което се случва в света около нас. И ние знаем, че света ни влияе по различни начини, в различни аспекти и части на живота, но конкретно смятам, че ни влияе на начина, по който се молим, на темите, за които се молим. Искам да видим какво можем да направим, за да имаме по-пълноценна връзка с Бога в молитвата си. Това целта не е да бъде осъдително, целта е да можем да се изграждаме, да погледнем реално на нещата, да сме честни със себе си, да сме честни пред Бога и наистина да възстановяваме взаимоотношенията с Него, защото това е най-важното. Ще прочета два стиха. Първо, Псалм 9, стихове 9 и 10. Псалм 9, стихове 9 и 10. И Господ ще бъде прибежище на угнетените, прибежище в скръбни времена. И онези, които познават името ти, ще уповават на тебе, защото ти, Господи, не си оставил онези, които те търсят. Нямаше ли да е чудесно, ако всеки път, когато попаднем в някакво утеснение или в трудност в живота, се доверявахме на Бога. И казваме, да, Господи, аз знам, че каквото и да се случва, ти си до мене, ти знаеш най-доброто за мене, ти виждаш цялата картина. Но често изпадаме в паника. Аз лично, когато Бог ми изведе през някаква трудност, когато направи чудо, и след това молитвата ми е, Господи, помогни ми да запомня това, което ти си извършил. Помогни ми следващия път, когато изпадна в трудност, да си спомня ти как постъпи. Че ти си верен, че ти си мощен, че ти си добър Бог. Не винаги успявам след това да го изпълня. И смятам, че по някакъв начин нещата, които се случват в заобикаляния на свят, влияят. Всички добре знаем стиха от Римляни 12 глава 2 стих. И не дейте се съобразява се с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля, това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Обикновено най-често прилагаме този стих, когато разговаряме с по-млади във вярата, когато се опитваме да ги оттърсим от стария морален стандарт, който са водили, и да ги запознаем с библейските разбирания, с библейският морал. И това е вярно и това трябва да го правим, но аз смятам, че дявол е захитрял и освен... Той винаги е бил хитър, но може би става още по-хитър. И освен в моралните аспекти, той ни влияе по много други финни, тънки начини, на начина, по който ние общуваме с нашия Бог. И църквата през вековете винаги се е борила с лъжливи учения, но в наши дни, като че ли е много хлъзгава повърхността, много... Ние живеем в епохата на идеите. Днес се воюва с идеи, идеологии. И всеки се бори за ума ни, всеки се бори да ни спечели за последовател. Така, нали, знаете, има инфлуенсъри, всеки може, има някаква идея, може да създаде блог, влог, уебсайт и да си споделя това, в което вярва, неговите убеждения, да трупа последователи. Обикновено това, което се получава е, че тези, които са най-забавни, най-интересните, трупат повече последователи, канят ги по телевизии, по радиа и ние сме бомбандирани с мощни послания на най-различни хора, които вярват в най-различни неща. И ние може да сме си много примерни християни, да си четем редовно Библията, да ходим редовно на църква, но може би още 5-10 пъти повече, по-силни послания получаваме от света чрез различни такива интересни медийни изяви. И аз искам да споделя няколко неща, с които аз улавям себе си и предположение, че аз като един човек, щом аз го правя, значи има и други, които може би попадат в подобни категории. И да споделя няколко неща, по които това, което чуваме по медиите и това, което четем в книгите, съвременната литература,
влияе на начина, по който се молим. Три групи влияния ще разгледам. Три групи лъжливи послания и как ние можем да се отървем от тях и да имаме по-пълноценен живот. Първата група лъжи са свързани с нас самите. Света ни учи да гледаме твърде много на себе си. И това се случва по две основни форми. Първата е, ние вярваме, че ние сме най-важните. Егоцентризмът е пандемичен. Отворете списание, отворете книги за психология, които са популярни в наши дни. Поснете си телевизията в някои публицистични предавания и ще чуете много гръмки послания, които казват: ти си най-важният. Обичай себе си. Спомням си преди 10 години беше казано, че думата, има такива организации, които казват коя е думата на годината, която определя, беше преди няколко години думата беше ти. Ти, думата ти, ти си най-важен. Нали? Ние отиваме в книжарниците и има вече цели рафтове с книги за себепознание, за самосъвършенстване, рафтовете по книги с книгите за психология. Ни учат как да повишаваме самочувствието си, ние да побеждаваме в спорове, в преговори, да надхитряваме, да манипулираме, всякакви такива заглавия, 48 закона за влияние на другите и така нататък. Чувам, че дори в училищата на Запад има програми за това как да се подсилва самочувствието на децата. Ще кажеш, че те нямат самочувствие, трябва да им подсилваме допълнително. Сигурно и в България вече има подобни неща, които ни казват: обичай себе си, ти си най-важния. И Библията така ли казва? Библията май казва: обичай себе си повече от ближния. Нещо сбъркахме. В Матей 22:33 Бога казва: да възлюбиш ближния си както себе си. Бог ни казва в Словото: аз знам, че ти вече обичаш себе си. Ти обичаш себе си достатъчно. Айде, почни да мислиш и за другите. Почти да мислиш за братите и сестрите, за неприятелите си, за власт имащите си. Разбира се, от нас хоба ще отвори. Има хора, които са преживяли различни травми в живота си, които може би имат проблеми с представата за себе си и имат нужда от работа, внимание, специалист, който може да ги посъветва, човек, който да ги обича по специален начин. И това е така, не трябва да се отнасяме с уважение към такива случаи. Но въпреки това, едно прекалено подсилване на самочувствието и на себецентричността е твърде, твърде опасна. Да, виждаме разликата. Света казва: обичай себе си, Библията казва: обичай ближния си. И това се отразява и на молитвения ни живот. Когато застанем на молитва, бих казал, че по два начина се отразява. Първият е, че молитвените ни теми са свързани основно със себе си. И разбира се, важно е ние да споделяме молитвените си нужди. Аз имам неща, които имам нужда вие да се молите за мен. Вие имате нужда от неща, които останалите тук да се молим за вас. Ние трябва да ги споделяме, ние трябва да ги крием тези неща от братите и сестрите. Но ако се улавим, когато сме насаме със себе си, за какво се молим, аз често хващам себе си да се хвалям само за лични нужди. Да не се сещам да се моля за другите хора. Така че, виждате как едно овладяване на това, да си мисли, че ти си най-важния. Ами не съм най-важния. Аз може да имам проблеми, но има хора с повече проблеми от мен. Сега ви казах, че бях на лагер миналата седмица и ние отидохме с нещо, което се случи последната седмица, нещо, което ще ви споделя, нещо, което ни притесни. Свързано с най-малкото ни дете. Обаче, като чух другите семейства, те всички бяха дошли с някакви тревоги. С някакви тревоги. Аз казах: чакай сега, аз не съм единствения с тревоги. Тук има и други хора, които имат проблеми. И вместо да тръгвам и да казвам на всеки: ей, моли се за мен, всъщност аз започнах да се моля за тези хора, чието проблеми чух. Така че фокуса от това съм най-важния. Фокуса обичай ближния си. И второто последствие от да гледаме основно към себе си в молитвения ни живот е, че забравяме, че молитвата е двустранна комуникация. Ние сме създадени, за да можем да общуваме с Бога. Ние единствено изпълняваме пълноценно живота си тук на земята, когато имаме взаимоотношения с Бога.
А когато ние застанем на молитва и единствено повтаряме аз имам нужда от това, аз искам това, аз искам това, аз искам това, амин, чао Боже, това се превръща в едностранна комуникация. Случва ли се да разседнете на кафе, да разговаряте с някой и през цялото време другия човек само да говори? И накрая да ви кажа, много хубаво си изкарахме, айде чао. Въобще да нямате възможност да се изкажете. То, молитвата е двустранно взаимоотношение. И, предполагам, че на някой от вас ви се е случило, започвате да се молите и изведнъж идва някаква идея за разрешение на проблема, в който сте попаднали. Значи, това означава, че сте оставили пространство на Бог да ви говори. Започвате да се молите и изведнъж идва тълкование на някакъв стих, който сте чели в предния ден и се чули какво точно означава, обаче в някакъв момент по време на молитвата Бог ви разкрива какво означава този стих. Ние, когато ставаме на молитва, това е време, в което ние слушаме Божия глас, също така и ние се възхищаваме на това, което е Той, защото Той е нашия Създател, Той е Той, за който ни е спасил и Той, който поддържа живота ни днес. Нека да го помним това. Когато заставаме на молитва, ние заставаме пред един, който е много по-важен от нас. Ние не сме най-важните. Освен с фокус върху себе си, егоцентризъм, светът ни говори и да разчитаме на собствените си сили. Отново, ако влезете в книжарница, ще видите как вече има цели раздели, които са за книги за как сам да си помогнеш на себе си. Self-help, на английски, както ги казват. И идеята е, че или ти си много способен, ти знаеш всичко, ти можеш много, с тия две ръце съм си изкарал прехраната, ела при мен и аз ще кажа какво да направиш. И мислим, че знаем всичко, което ни е необходимо. Или пък ние твърде много се вглеждаме в слабите си страни. И си казваме, аз не мога това, дай сега ще прочета тая книга, дай ще отида за семинар, да стана по-добър. В крайна сметка идеята е да стигнем там, че ти нямаш нужда от Бога. Ти си самодостатъчен. С твоите силни страни, с твоите качества, ти ще си направиш всичко, от което имаш нужда в този живот. И съвсем бего ще засегна два героя, които аз разпознавам, че са проявявали тези два вида поведения в Библията. И първият е Исаия. Той смяташе, че не е достоен за пророк, защото имаше нечисти устни. Да, хубаво е да сме честни пред себе си и пред Бога, да признаваме греховете си, да знаем слабите си страни. Това са неща, които помагат, но това са неща, които не бива да ни спъват да вършим работата, която ни е възложена. Да вършим работата, която Бог ни възлага. Защото ако имаме грях в живота си, има решение. Решението е покаяние. Решението е промяна. Това не е причина ние да кажем, не, аз съм грешен, аз нищо не мога да правя. Изповядваме греховете си, искаме прошка и Бог е верен да ни я даде. Бог може да ни изчисти от греха и да ни поведе по един нов път. Може да имаме слабости, но Бог първо призовава и после подготвя хората си. Така че, ние, ако се гледаме в себе си и си казваме, аз не съм усен, виж, той е по-добър от мене, той разбира повече, има повече дар слово, нека той да служи. Ако гледаме по човешки на нещата, това е спънка за служението и ни може да се наложи Бог да ни ликува с горещ въглен върху устата. Как се случи с Исаия. Така че, ако ние гледаме на собствените си сили, това не е формулата за служение, не е формулата за да сме угодни на Бога. И другият образ, който ще засегнем, това е един човек, който вярваше пък твърде много в себе си, и това е апостол Петър. Той винаги беше първи да действа. Той искаше със собствени сили да върви по водата. Той искаше като телохранител от дискотека да защитава Исус. И трябваше да бъде смъмрен, че в Божието царство нещата не са като при бодигардовете. Не стават с човешки сили. Той трябваше да си извърви пътя Петър да разбере, че не става с неговата сила. Трябваше да изпадне в
ситуации, в които изпитваше страх, в които се отказваше от Исус, за да може след това да се разкая и да започне един нов живот. Така че, ако твърде много гледаме на собствените си силни страни, можем и ние да бъдем смъмрени. И хората, които гледат на собствените си силни страни в живота си, те не се молят. Защо да се молят? Те могат всичко сами да се направят. Не? Ако аз смятам себе си, че съм много умен, че познавам много добре Библията, аз няма да се моля, когато подготвям проповед. Защо ми да се моля? Аз се знам. Нали? Ако аз смятам, че съм много добър професионалист, аз няма да започвам деня с молитва. Но трябва да ви кажа, че когато аз лично започвам деня с молитва, деня преминава по различен начин. Не, че няма трудности, те трудностите си идват, обаче когато търсиш Бога, Той ти показва и изходния път, Той ти показва и на къде да вървиш, дава ти спокойствие и удовлетворение. И така разгледахме, че ако се вглеждаме в себе си, рисковете са да се молим само за себе си, да не се вслушваме в Божия глас, да не признаваме кой е Бог и също така да е възможно напълно да забравим да се молим или да пропускаме теми, в които си мислим, че сами ще се оправим. Аз тук за здравето си, защото не мога да се оправя, ще се моля, ама на работа, понеже съм много добър, там нямам нужда, мога и сам да се оправя. Малко така се получава от някакъв. От идеята, че ние сме напълно безпомощни без Бога. Втората група послания, които получаваме, са разчитай на хората, разчитай на други хора. Нали, че не гледаме на себе си, ами на други. Нали, дай, имаме връзки. Аз съм потресен, честно да ви кажа, колко съм бил насърчаван, аз дори от християни, когато спадна в някаква трудност да търся връзки. Нали, търси, той ще помогне, той ще оправи. Това е хлъзгава повърхност. И в живота ни се появяват авторитети. И това е естествено, това е нормално. Има място за авторитети в живота ни, които играят своята важна роля. Но понякога ние гледаме твърде много на хората и хората стават големи, а Бог става малък. И аз искам да изборя няколко примера, в които това се случва. Първо, родителите. Това е един много важен авторитет, който изиграва роля в живота ни. Родителите ни възпитават, изграждат ни, учат ни на важни уроци в живота. Но с израстването ни във времето е редно младият човек да се отдели, нали казвам ние в Библията, се отдели от майка си и баща си, да създаде собствено семейство, да има самостоятелност. Но в съвременето какво виждаме? Аз трябва да ви кажа, че виждам все повече хора, които, както се казва, са станали на 100 години, и още живеят с родителите си, още разчитат на тях. И някой път се качвам в такси и шофьор ми се оплаква, моя още, нали, голям стана, не иска да се грижи за себе си. Понякога дори родителите манипулативно го създават тази зависимост, за да имат връзка, да правят децата си зависими, за да имат контрол върху тях. И съм виждал хора, които християни, които казват, и то добре, че са честни и си го признават, но за мен мама е Бог. Нали? Защо? Защото те разчитат. Защото мама работи, мама изкарва пари, мама се грижи за тях и им създава комфорт. И когато имаш този комфорт, ти заменяш Бога, защото не търсиш Бога, имаш сигурността в родителя, че той ще се погрижи за теб, когато ти е трудно. Друг авторитет е шефа. Шефа, той може всичко, знае всичко, има контрол над нас, има власт, той контролира нещата. Ние прекараме 8 часа на работното си място поне. И това е също опасно да погледнем на шефа си като на най-важния. Когато работният ден е пълен с проблеми, интриги с колеги, недостатъчно средства, различни казуси, които се появяват и
е редно ние първо да ги поставяме тези неща за молитва. Проблемите, които се появяват на работа. И аз имам безброй истории в моя работен живот, където ако, когато поставя ситуацията за плетения казус на молитва, той се разрешава. Но нали, това не за... може след това да водиш разговор с началника, но когато първо си провел разговор с най-важния началник, следващия разговор протича по съвсем различен, начин. Вече ние можем да чакаме на шефа да ни увеличи заплатата или на Бог да се погрижи за нас, нашите нужди. Виждате ли, може да се оплакваш и казваш, те там на работа не ми повишават заплатата, те не се държат добре с мене. Ако поставим въпроса пред Бога, той може да ни каже други неща. Той може да намери начините да ни снабди, или може да ни научи на доволство, може да ни, като отворим Божието Слово, да разберем как да проведем разговора си с началника. Отново, на кого чакаме? На човек или на Бога? Една много болезнена тема е с лекарите. Не можем без лекари. Аз насърчавам, който се почувства зле, който е болен, отивайте на лекар веднага. Аз съм имал ситуации, в които преди много години, ако добре, че имаше един вярващ човек, който ме насърчи да отида на време на лекар, защото иначе щеше да е много сложно, ще да стане след това. Така че те са важни, но как гледаме на тях? Обожествяваме ли ги лекарите или вярваме, че Бог работи чрез тях? Знаете ли, Бог дава благодат, дава обща благодат на всички. Той чрез тази благодат дава способност на лекарите, знание, интелект, способности, с които Бог им е дал и с които той ни лекува. Вече ние не гледаме на лекаря като този, който ще ни излекува, но като на лекаря, на който този Бог ще използва като инструмент, за да ни излекува. И ние ви споменах, че последните седмици научихме нещо, което така малко ни разтревожи. И сега е момента да го кажа и после можем да се молим за него. Но нашето бебенце, заведохме го на съвсем профилактичен очен преглед, но се оказа, че има нужда от лечение. Оказа се им, че има нужда от лечение и оперативно лечение. И лекарите, които се... Аз твърдя, това е моето твърдение, че са най-добрите в България, казаха, препоръчвам ви да отидете в Белгия. Там има метод, иновативен, който се използва, който дава най-добри резултати. И трябва да кажа, когато ги чувах тези думи, едно спокойствие влизаше в мене. Когато ми казаха, нали, да, има лекари, които използват модерна техника, които използват нов метод. Особено като отворих интернет и като прочетох биографията на професора, от колко години се занимава с това. И като чето отворихме Фейсбук, други родители, които са водили децата си, коментарите, които са положителни, едно спокойствие влиза в тебе. И няколко минути след това се усещам и си казвам, на кого чакам? На лекарите или на Бога? Защото най-добрия професор може да сбърка. И посредственият лекар, обикновеният лекар, може да извърши перфектна операция. Бог държи ръцете им. И това съзнание трябва да бъдем. И след това отидохме на молитва на богослужение вечерта и това казах на братите и сестрите. Молете се Господ да извърши нещата. Да, ние ще отидем там и слава Богу, нещата се нареждат и вече имаме, процедурата е задействана, но това не е молитвата Господ да извърши нещата, защото без Него сме изгубени. И ще се позволя да зачекна още една тема, която е много, много така дрезгава, особено във Фейсбук. Аз намразих Фейсбук покрай това, но това се свързано с политиците. Когато отворя Фейсбук, аз виждам как братите и сестрите спорят, карат се, хулят, виждат на тема кой политик ще оправи България. Нали, няма нищо лошо да имаме убеждения, които съвпадат с ценности на някоя политическа партия, да гласуваме за тях, това е нещо хубаво. Но когато превърнем лидера на една партия в месия, тогава сме объркали нещата, сме сложили на обратно телескопа. И виждаме го, че това е една много хлъзгава повърхност. Ако отворим Божието Слово, какво пише за политиците? Пише, молете се за тях. Пише, покорявайте се на власт имащите. Ние какво правим? Ние хулим или ние
чакаме, надеждата ни е в тях. Надеждата ни е, че те ще направят нещо, което е. А Бог се е погрижил за нас, той няма да ни остави. Вижте, дори сега и в една държава, като Украина, където се водят войни, има бежанци, навсякъде, където отидат бежанците, има църкви, има хора, дори невярващи, които организират благотворителни кампании и помагат. Бог в благодата си, дори в такива трудности, като войни, като пандемии, намира начините да помага на хората си. Така че нека да не заменяме определени инициали на политически лидери, те са много, не един и двама, а с инициалите на Бога. И още една група хора ще си позволя да спомена, която влияят на съзнанието ни, това са враговете ни. Те се появяват в живота ни. Било то колега, който ни харесва на работа, било то съседа, с който сме скарани за това, че преди 30 години е сложил оградата 30 см в нашия двор, или роднината, с който преди 15 години сме си казали нещо на криво и от тогава така не обичаме да общуваме с тях. Те идват тези хора в живота ни и ние се събуждаме през нощта и мислим за тях и те ни владеят. Те ни владеят мислите и поведението, и молитвите. И ние се молим, Господи, разреши спора с съседа. Господи, ти научи там роднината. Така и така и така. Докато Библията какво казва за враговете ни? Да ги обичаме. Да се молим за тях. Така че, ако си попаднал в вражда с някой, защото това е почти неизбежно, нали, ние сме грешни, хора, всички сме грешни, ако си попаднал в вражда с някой хора и в момента си дошъл на молитвено събрание, може да кажеш, да се молиш за този човек. Или лично в дома ти да се молиш за този човек. Не толкова да се разреши проблема, колкото този човек може би има други проблеми. Може би има проблеми, които го карат да постъпва по този начин. И ако ние подходим с такава библейска мъдрост, ако ние се молим за човека, Бог да му разреши проблемите, тогава може би нашата ситуация ще се промени и ще стъпи на друга плоскост. Ако ние се молим, ако ние поставим този казус на молитва, може да се окаже, че ние сме сбъркали. В един момент, ако слушаме Божия глас, наистина изпълняваме двустранната комуникация, можем да се окаже, че ние сме тези, които трябва да поискаме прошка в ситуацията. Нещата се променят, когато вместо да се гневим, вместо да се ядосваме на враговете си, ние поставим нещата за молитва. И така, има много хора, които искат да мислите ни да се изпълним с тях. Искат те да контролират живота ни, опитват се да се превърнат в надеждата в живота ни. Но ние как постъпваме? Дали се оставяме те да ни водят за носа или вместо това застъпваме такива хора за молитва. И кога последно сме се молили за лекари или за политици, за съседа, аз трябва да ви кажа, че очният ми лекар, който ни следи вече от 15-16 години, аз се моля редовно за тях. И трябва да кажа, когато започнах да ходя при тях преди близо 20 години, те имаха една малка клиника с 2-3 кабинета. Няколко години по-късно отвориха малко по-голяма клиника на два етажа, една къща бяха купили. Още няколко години по-късно построиха сграда на 4 етажа, в която лекуват хора. И аз вярвам, че част от приноса за това тези хора да могат да лекуват повече хора, да са толкова добри и да са построили такава материална база, част от приноса за това са и моите молитви. Защото аз съм се молил за тях, аз съм се молил те да лекуват хора, защото са добри. Така че ние можем да се молим за хората. И отново искам да подчертая, че Бог работи чрез хората. Ние имаме нужда от хората, но имаме нужда от тях като инструменти в Божията ръка. Когато имаме финансова нужда, някой може да ни помогне по някакъв начин, но той го прави не защото той е много велик или нещо такова, защото Бог му е потикнал, Бог му е подчепнал, Бог му е дал средства да ни помогне. Ако някой ни помогне със знание, с мъдрост, не човека ни е помогнал, а Бог е правил така, че през годините този човек да натрупа мъдростта, да натрупа знанията, за да може да ни помогне. Така че ние, нали, живеем в общност, получаваме помощ от хората, но всъщност първоисточника на тази помощ никога да не забравяме, че е Бога. И затова ние идваме на молитва и искаме от Бога. А Бог вече намира начина да използва различните инструменти. И третата група
фактори. Третата група фактори, които ни заблуждават по някакъв начин и по-много изкусно, са материалните вещи. В тях да търсим доверие. Ти поставил ли си надеждата си понякога в материални вещи? Аз съм го правил. И предполагам, че не съм единствен и ще се позволя да ви разкажа и лични истории, и други неща, които виждам, че ни карат да търсим сигурност в материалните неща. Аз работя на компютър по цял ден. Това ми е работата. И понеже имам в известна степен намалено зрение, не максималното, искам да ми е удобно. Искам да ми е удобно. И се улових един момент, че си купувам все по-скъпи и по-големи техники. И стигнах в един момент, в който реших да си купя, за да ми е удобно, един голям монитор. Огромен от тия големите, така колко инча е? 32 инча, такъв изкривен, 4K. И бях много доволен, че съм си купил такъв и имам хубав, опитен казвам на всички, право такъв, като съм космически кораб, се чувствам с този монитор. Това, което се случи, нали, аз си проучих дали моя компютър може да поддържа такъв мощен монитор. Написах характеристиките на процесора, Intel, iCore, не знам си колко, и буквичките на края, цифричките на края, и проверих характеристиките и пише да, този процесор поддържа 4K. Купих си монитора, инсталирах го, тръгна и след малко почна да мига. Черен екран работи. Ей! Оказа се, че моят компютър на края на процесора му има още една буквичка U, което означава, че е икономичен вариант, понеже той е портативен, такъв да пътувам по-лесно с него и съм направил малко по-малко енергия да използвам. И аз не съм решил да не напиша тая буквичка U, защото си помислих, че е излишна. И така се оказа, че съм дал маса пари за монитор, който не ми върши работа. И сега не се предадох. Естествено, реших, че давам още пари. И си купих една платка, RAM, допълнителна памет, с която направя по-мощен компютър. И малко се стабилизираха нещата, по-рядко почна да мига. Продължих да търся технически решения. И разбрах, че софтуерно може да се променят настройките на компютъра, така че да излъчва повече енергия и да поддържа компютъра. Накрая го нагласих. Нагласих го, обаче се оказа, че компютъра направо издава звуци като перална машина. И разбрах, че ще се развали скоро този компютър, няма да станат така нещата. И се разбрах, че нещо съм объркал. Разбрах, че аз търся надеждата си в помощта си в материалните неща и поставих нещата на молитва и почнах да споделям на приятели. Казвам, да знаете, аз искам да си призная, нали, че гледам на техниката и минаха няколко месеца и Бог направи така, че намерих компютър, който изначално е направен така, че да е удобен за хора, които имат различни проблеми, било то със зрение, било със слух, било то нещо друго, като още като го отвориш и еднага настройките ти помагат да си го настроиш така, както на тебе ти е удобно и така се погрижи за това, обаче трябваше Бог да изработи в мен няколко месеца да минат, в които нали, аз да осъзная, че аз съм търсил твърде много материалното. Друг пример, не с мене, но погледнете, много харесвам една реклама на колите Volvo. Всеки, който се заслушва по-внимателно в рекламите им или дори в общественото мнение, всички знаят, че това, което Volvo ви продават, е сигурност. На рекламите им винаги има семейство и как колата сама спира и казват, погрижи се за семейството си, осигури сигурност на семейството си. И е много, много приятно, нали, да си кажеш, вау, да, семейството ми ще е сигурно, ако се вози в кола Volvo. Но всъщност, къде е надеждата ни? Кой ни пази на пътя? Господ ни пази. И ако ние се вгледаме в системите, спирачните системи, как работят, в системите за стабилизиране, в въздушни възглавници или всякакви други модерни дистроници и така нататък, които са измислили инженерите, ние можем да на тях да разчитаме. И те са нещо добро, нали? Те са нещо хубаво, което, окей, нали, аз съм гледал реклами на хубави гуми и обикновени гуми. Ние рекламираме сравнение на хубави гуми и на обикновени гуми. И факт е, че хубавите гуми спират
примерно 18-20 метра, по-рано от вашите бои факти, това е хубаво, нали, човек може да се позволи нека да го направи. Но в края на деня, нали, както се казва, като теглиш чертата, на кого уповаваш? Защото ни миналата година си купих най-хубавите гуми и пак имахме инцидент, защото просто нямаше никакъв шанс да се реагира в това. Така че на кого разчитаме? На технологиите, които са разработили, или на Бога? На Бога трябва да разчитаме и това е. Но ако ние разчитаме технологии, няма да се молим. Или сега ни нямаше няколко седмици от дома ни и аз съм си сложил камера вкъщи. И тръгваме на път, излизаме от града и аз си влизам да си я погледна. А, нямам връзка с камерата. И се пресних. И се усетих какво се е случило. Разбрах, че като съм спирал различни разклонители, съм справил разклонителя с рутера и нямам интернет. И затова не мога да си гледам камерите вкъщи, не мога да гледам дома, докато ги нямам. И стана лошо и се обадих на баща ми, да отиде вкъщи, включи рутера, тръгна ми камерата и си гледах къщата като ме нямаше и едно спокойствие, нали, така идва в тебе. Но всъщност какво ни казва Библията в Псалм 127? Ако Господ не съгради дома, напразно се труди работника. Ако Господ не опази града, напразно бди стражаря. Нали? Така че, нали, хубаво да се възползваме от модерните техники, които ни предоставяме. В крайна сметка, в кого е надеждата ни? На кого оповаваме? На кого се молим? Или пък кредитите. Сега парите станаха много достъпни. И излизаш навънка на улицата, гледаш ни големи табели, бързи кредити. До 2 часа, вече до 30 минути. Само срещу лична карта. Взими мечтаната почивка. Взими всичко, което искаш. Пералния подарък за приятел и така нататък. Вече всичко се рекламира като нещо, което можеш да вземеш сега, вчера можеш да вземеш за себе си. Докато Библията ни казва, че Бог се е погрижил и ние не трябва да мислим, нали, за това какво ще едем, какво ще обличаме, какво ще пием, защото Бог вече го е осигурил, той го е осигурил за птичките, какво остава за нас. И така, ние ходим на църква, четем си Словото и се обновяваме от него, получаваме информация, но обаче затваряме си Библията, излизаме навън и сме осветени с мощни прожектори, с друга информация, която се опита да ни продаде нещо, която се опита да ни продаде сигурност, която се опита да ни продаде надежда, която се опита да ни продаде спасители. И е много важно ние като християни с времето да се учим да поставяме библейските си очила. И когато виждаме тези послания, които идват от света, да можем да ги разкодираме бързо и да взимаме решение. Защото когато гледаме филм, когато слушаме музика, всички тези неща се опитват да ни продадат някаква идея. Автора иска да ни каже нещо. И не винаги е лошо. Някой е хубаво и дори понякога използваме и в проповеди, и в събирания, цитираме филми или гледаме цели филми, защото имат важни послания, които да ни кажат. Но има и послания, които са малко мали, на ръба, първо на Дисни филмчетата, те искат да кажат на малките деца, че те могат всичко. Нали, само трябва да си го пожелаят и ще се справят с всичко, да си го представят. И мои приятели, които вече имат по-големи деца, са ми казвали, че те държат да гледат тези филми, родителите, нарочно сядат да гледат филмите, но ги гледат с децата си, за да могат да ги учат да мислят върху тези послания, които идват от тях. И това искам и ние да сме наясно, че няма как да избягаме, няма как да се затворим в една сграда без прозорци и да ни е комфортно. Ние не живеем в този свят, но просто не трябва да се съобразяваме с него, да се обновяваме с четенето на Словото и да се учим, да имаме мъдрост, да преценяме дори и за това за какво да се молим. Когато се молим, дали се молим само за себе си, дали забравяме, че отсреща стои Създателя ни, когато се молим на Него, дали пропускаме да се помолим за лекаря, не само за нашата болешка, за съседа, не само за спора ни с него, и да се помолим за дома ни, за колата ни, за другите неща, които ни заобикалят, търсейки надеждата си и упованието си в Господа. И така сега, когато се молим, нека наистина да заделим време, в което и да признаем
на Бог, че е Бог. Да признаем, че Той ни е спасил, че Той поддържа живота ни. Да имаме ухо за това, което Той иска да ни каже. Да имаме чувствителност за Него, когато споделяме нуждите си. И освен своите нужди, да споделим и за някой човек, с който сме се срещнали. Било то лекар, роднина, съсед, началника на работа. И да търсим Господа. Нека да търсим Господа. Нека да се помолим. Всемогъщи Боже, благодарим Ти за това, че Ти си, че Ти си Бог, който ни е създал. Благодарим Ти, че Ти си Бог, който снабдява нещата, които ни трябват, нещата, които поддържат живота ни, нещата, които ни дават сигурност. Благодарим Ти, Господи, нека да го виждаме, дай ни очи и сетива, с които да разпознаваме какво правиш Ти в живота ни, Господи. Нека винаги да Те признаваме като Господ. Нека да смаляваме хората и да увеличаваме Тебе в живота си, Господи. И ако по някакъв начин сме Те заменили в живота си, прости ни, Господи, и искаме от Тебе, ние чакаме от Тебе, Господи. Истина да имаме пълноценни и качествени взаимоотношения с Тебе. И Ти изпълвай с радост, Ти изпълвай с чувство на удовлетворение от живота. И Ти ни учи на това, което е достатъчно. Ти ни учи на това, което е важно за нас. Благослови всеки един от тук присъстващите и им говори и им снабдявай нуждите. В името на Исус Христос се моля.